Добър вечер! Утре ще е предимно слънчево. От север-северозапад облачността ще се увеличава и при вечер на отделни места ще превали. Ще духа до умерен северозападен вятър в Дунавската равнина, временно ще се усили и ще започне да нахлува хладен въздух. Максималните температури в по-голямата част от страната ще са между 29 и 34 градуса. В Русе отново ще е към минималните за страната 29 през деня. Сутринта ще е с цели 14 градуса по-хладно, около 15. И в региона амплитудите ще са големи. В Шумен термометрите ще стигнат до 30, във Велико Търново 31. По-ниски ще са температурите в северозападните райони, между 24 и 29 градуса. В четвъртък вече ще преобладава облачно време, на места с превалявания от дъжд в отделни райони и с гръмотевици. Ще духа до умерен вятър от север-северозапад. Студеният въздух ще обхване цялата страна и максималните температури ще са от 15-17, в североизточните райони до 23-25 градуса. В петък вятър ще се усили, но валежите ще спрат. До вечерта облачността ще намалее до незначителна. Такава е прогнозата. От мен хубава вечер, уважаеми зрители!